Идем добре. Пак продължаваме. Ай, брат, е зрява, като тича нещо гадно такова. Мой си кил. Ей, дабъл, че няма ни зрява. Мой си дабъл, е нас усе. Йес! О, Радо! Фак, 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 умирам. Ми, ко да се прави? Пак казвам, не може вече да се живи. Абе, брат, ни на едни интро ботове половин час не ми викаш, че не е много. 21 минути. Един клип в момента е 21 минути, бе. Не, аз такова. Аре, ти вече тръгваме ли? Час. Тръгваме ли? Чай, че скупих някакъв револвер. Не, купи си и спи от бутушка. Тиста е бил биличен, добре ли? Аре, чао. Колко имаш? 302. Аз имам 294, дори ме върши по-билици пава. Оп, извини. Хава насоса пак го убиха. Да, съжалявам, просто проблема е в... Абе, Сашо, си измисля, че стои от Сашо, аз не забравя. Да, да, ле. Ето през нас. Да, да. Ето пак се през нас. Е, Радо. Е, живе. Сашо. О, какъв деймидж, дами господа. Едно деймидж към бъде. Там бе минионката. Не си за минионката. Мини, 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 Я му взех се на кухта. Кула! Стук, хуай, бе, тук има корица, бе, брат. Ири, ти, ти, ще я знам. Ай, ай, ми! Ай, къде ми имам? Гляй, кадавници! Ай, мана. Абе, брат, аз ги... Райс. Радо, сега ти ако не го те изглеждаш. Колко изимаш? Аз взимам 173. А, 171. А, 4 бе. А, добре, благодаря, че ме госта. Слободно. Идвай, идвай! Камени, камени, камени! Ой, но бе. Не, брат, без еска брав. Иди ги махна! Аре, аз ръковам. Що? А! Аз ще сложа малко гъбки. Ааа, машинка за пуканки! Да, бе! Благодаря. Абе, няма защо бе, Радо. Абе. Мене взаимно скрадим тичи. Мара с ръковно взема. Идем, идем, идем! Мърковайде. Мърковайде. Вече имам... Вече имам 370. Пастион за фрикил на бота. Този голям мюн ма дразни. Защо по-бърз? Голям мюн е по-бърз от мен, бягат. Пак, пак. Сега кажи, че те ще ме обучи. Аре, той са нас ускоки умики и страве, човека! Не, наистина, ще снимам как го репортва. Няма да го репортва! Що аз имаш да репортва за... Не, ще измисля това. Че аз ще го репортва тога за имаше. Да. Аре, бе, Тимо, аре стига, бе, брат! Абе, кога направя? Айде, аре бе, брат! Е, брат, който вържи! Брат, не ми брат, който вържи! Пак продължаваш. Благодаря! Престани! Аз вързах, какво направя? Престани, де! Аз си го доколвам цяло с тръпата с бисиката, ако го прави. Не дей, не дей, не дей там. Аз тук ще го бия този бе. Взимам мана. Аре спри! Аре спри, бе! Спри са вичи! Пати лупа! Къш на мене спри да кисваш! Аз сега взих тебе. Аз го се е казвам празнах паси, а той е кюто. Victory. Даже